Катастрофа с 4 тира затвори пътя Велико Търново-Русе. Протест затваря под Балканския път. За обстановката по пътищата разказваме наживо. Продължава разследването на сблъсъка между локомотив и пътнически влак на Централна гара в София. Има ли нови подробности за инцидента? 6 години след автобусната катастрофа край Своге, делото за инцидента влиза в съда. Започна внедряването на алтернативно гориво в пети блок на АЕЦ Козлодуй. И защо актьорът Робърт Де Ниро се включи в анти-Тръмп кампанията? На 29 май започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Осложнена пътна обстановка в страната с блъсък на 4 тира затвори главния път между Велико Търново и Русе. В ранния следобед предстои блокада на Подбалканския път. Продължава разследването и на вчерашния сблъсък между локомотив и пътнически влак на Централната гара в София. Част от пострадалите при удара са служители от персонала на БДЖ, другите са били пътници в пътническата композиция. Междувременно част от влаковете на железниците продължава да се движат с закъснение по маршрутите си. Обобщението по всички тези теми сега от репортерите на Нова. Първо към Запрян Запрянов и разследването на инцидента на Централна гара. Здравей! Добър ден! Причината за влаковата катастрофа, която се случи тук вчера на Централна гара София, е свързана с здравословното състояние на машиниста на маневрения локомотив, заявиха от българските държавни железници. На мъжът му е приушало, той не успял да спази дистанция, вследствие на което се е ударил в пътническата композиция пред себе си. От Транспортното министерство отхвърлиха хипотезата до този инцидент да се е стигнало заради недобра организация на Централна гара София. Хората, които трябваше да пътуват с пътническия влак в посока Пловдив вчера, пък тръгнаха с огромно закъснение, близо час закъснение и с отделна композиция. Последствие обаче имаше и запътуващите днес, рано тази сутрин, в посока от София до Варна и до Бургас. Влаковете се движиха с закъснение от порядъка на близо 2 часа. В момента заради ремонт на Централна гара се използват по-малко коловози, което е причината много от влаковете да тръгват с закъснение и това да се отразява на разписанието на композициите, предупреждават от българските държавни железници. Но още нека чуем сега. Бърз влак за Пловдив е бил на първи коловоз. Върху него маневреният локомотив изтегля композиция на друг бърз влак. Не успява да спре машиниста, приушало му е и се удря в последния вагон на бързия влак. Приушало му е, не успял да спре и се удря в последния вагон. Трима от нашите служители, двама от маневрената бригада и една служителка от почистването депо Надежда. Транспортиране са до болница. Единия е с навяхване в областта на рамото и ребрата, другия в областта на ръката и служителката от почистването също е прегледана и освободена за домашно лечение. Към друг инцидент на пътя от днешния ден, верижна катастрофа с 4 товарни автомобила затвори главния път Велико Търново-Русе. Пострадали няма, съобщават от полицията във Велико Търново. Инцидентът е станал около 7 часа в участъка между Велико Търново и село Самоводене. Беше създаден обходен маршрут през село Първомайци, Горна Оряховица и Лясковец. Преди час движението в участъка отново беше пуснато. Полицията в Сливенско продължава да работи по горещи следи в опит да залови маскираните и въоръжени мъже, които вчера ограбиха 2 каси от сградата на кметството в град Шивачево. Преглеждат се записи от охранителни камери в целия район. Извършителите на грабежа не са успели да откраднат парите в банкомат на входа на сградата. По първоначални данни извършителите са най-малко 4-ма. Разбиват 2 каси на български пощи на местни данъци и такси. Не взимат кой знае каква голяма сума. Тя е в размер 1216 лева общо от двете каси. Беше изрязана във вид на квадрат самата ключалка. Вратите на самите каси си бяха на място. Когато са видели охранителя, двама от тях са стреляли.
и са избягали от местопроизшествието. Впоследствие е извършен оглед на местопроизшествие и са открити две гилзи с различен калибър, като предстои да се назначи експертиза, която да установи дали оръжието е газово или бойно. Започва внедряването на алтернативно гориво в пети блок на атомната електроцентрала в Козлодуй. От началото на месеца блокът, който работеше с руско ядрено гориво, е спрян за планов ремонт. Новите касети, с които той ще бъде зареден, са на компанията Westinghouse. На официалната церемония в централата, която продължава и в момента, присъстват премиерът Димитър Главчев и енергийният министър Владимир Малинов. Още за събитието ще ни каже сега Румяна Попова. Здравей! Добър ден. Официалната среща приключи буквално преди минути и в момента групата прави обход на пети енергоблок, където тече плановия годишен ремонт. На практика днешната среща обаче беше реален старт на процеса по диверсификация на ядрените мощности на АЕЦ Козлодуй. Това поне заявиха всички участници в разговорите, които бяха проведени в зала. 43-те касети с ядрено гориво, които бяха доставени от Westinghouse, вече са вложени в пети енергоблок на централата. Той ще започне да работи с тях след края на плановия годишен ремонт. Диверсификацията е важно нещо. Това подчертаха всички участници в разговорите. Тя ще продължи 4 години. И тогава страната ще бъде на 100% обезпечена с мощности от ядрено, с мощности от електроенергия от АЕЦ Козлодуй. 2009-2010 година, когато бях народен представител, стартираха първите разговори с Westinghouse. Така че сега вече сме на един завършен етап. Имаме нещо реално и то гарантира диверсификация, към която ще се стремим да се увеличава все повече и повече. С сигурен и безопасен ядрено-горивен процес и диверсификация се създават повече възможности за избор. Задържаха българи с хероин за над 1 милион лева на граничния пункт Капитан Андреево. Те влизали от Турция с автомобил. Превозното средство било подложено на щателна проверка от отдел борба с наркотрафика към агенция Митници. В кухини под праговете на колата са открити 24 пакета с 6 кг и 120 грама хероин. Разследването предстои да установи дали дрогата е била предназначена за България или за Западна Европа. 6 години след автобусната катастрофа край Своге, делото за инцидент влиза в съда. През август 2018 година автобус се преобърна в пропаст в Искърското дефиле. 20 души загинаха, 10 бяха ранени. Автобусът превозваше членове на пенсионерски клуб от Световрачене и техни близки. 6 души са обвиняеми за трагедията, сред които шофьорът на автобуса и представители на фирмата, отговорна за ремонтите на пътя. 4 поредни пъти обвинителният акт беше връщан на 2 инстанции заради процесуални нарушения, които прокуратурата трябваше да отстрани. Карловски кметове блокират за 1 час под Балканския път този следобед. Причината за недоволството им е забавеното финансиране за разрушенията от наводнението преди 2 години. Парите нужни за довършване на ремонтите са 38 милиона лева. Още за исканията на протестиращите ще ни каже сега Благой Бекриев. Добър ден! Едва 20% отпуснала до момента държавата за възстановяването на инфраструктурата в пострадалите от потопа карловски села. От поисканите 75 милиона лева, община Карлово е получила едва 17 милиона. Парите свършили преди 2 месеца и строителните фирми, наети да възстановят отнесените улици и падналите мостове, както и да почистят коритата на реките и да укрепят дигите, прибрали техниката и си тръгнали. Жителите сега са сериозно обезпокоени. Бедствието да не ги сполети отново. И този следобед в рамките на 1 час ще блокират главния път София-Бургас. Ще спрати движението на прохода Троян-Кърнаре. Следват и още подробности. Всеки един дъжд, като завали, ние сме под напрежение, защото не знам какво ще дойде отгоре. Със страх заспиваме. Хората в Каравелово все още живеят със страха от бедствието. Ганка Ангелова всеки ден по 2 пъти ходи до реката, за да следи нивото на водата. Коритото не е почистено така, както очакваше населението. Дано да ни идва, защото нагоре реката не е изчистена от дърва, а не разрешиха на населението да излее, да се събира дърва, за да се изчисти.
сега при по-силен дъжд може да наповтори. По реката не е пипано нищо. Ако дойде това същото, което когато на наводни, тая река не може да поеме това нищо. Мястото, от което реката излезе и наводни Каравелово през 2022 година, все още не е почистено. То е над селото в планината и попада в горски фонд. Територия, която по закон е забранена за тежките машини на общината. Поради това, че няма финансиране, не е започнато да се почиства и притеснението, че при всеки един по-обилен дъжд да наводнят отново до някъде почистените къщи. В съседното село Богдан строителните фирми укрепили само 2/3 от коритото на реката, поставили част от отводнителните тръби и положили основите на 4 моста. Преди 2 месеца изоставили всичко и си тръгнали. Те се тръгнаха заради липса на плащане. Мостовите, които са изградени на територията на нашето населено място, са изцяло за тяхна сметка. Без пари няма как да се работи. Изчисленията на кмета на Карлово показват, че до момента държавата отпуснала едва 20% от средствата за възстановяване на засегнатите села. До сега са ни отпуснати 17, те свършиха отдавна. За да приключим мостовете, речните корита, пътните артерии са ни необходими 38 милиона 520 лева. До стотинка изчислени даваме 15-дневен срок не на държавата, а на Междуведомствената комисия, на една от институциите на държавата да се събере. Ако не, от 12 юни обявяваме безсрочни протести. За новините на Нова, Благой Бекриев. Не закъснява и отговор на държавата. Служебният премиер Димитър Главчев заяви, че отчетите за изразходваните до сега 24 милиона лева са пристигнали на 28 май. Сега областният управител на Пловдив трябва да изрази становище, след това да се свика междуведомствената комисия, която да отпусне възможните средства в рамките на бюджета. Но по думите му няма това как да са 38 милиона лева. Благой Бекриев, благодаря ти. Сега към Бургас удължават акваторията в района на Бургаското пристанище. Това ще позволи изграждането на нова кейове стена, както и влизането и маневрирането на по-големи кораби в района на западния бургаски терминал. Целта е с удължаването на пристанището да се създадат условия за привличането на различни по видове и обем товари. Парите по проекта идват по линия на европейско финансиране. А основната цел на проекта е постигане на по-дълбоки проектни дълбочини, което ще доведе до приставането на по-големи плавателни съдове, в частност контейнеровози. Масите, които се изхвърлят и се по-скоро депонират, това е определено от Министерството на околната среда, определено място на изхвърляне в 20 мили от пристанището и там се депонира. Разбира се, всичко това си има строга процедура, по която се следи както и корабния трафик, плавателните съдове. Германия и Франция искат да укрепят европейските отбранителни способности. Това стана ясно края на тридневното държавно посещение на Емануел Макрон в Германия. След проведения снощи френско-германски съвет в двореца Мезеберг край Берлин, двете страни се ангажираха Европейският съюз да се превърне в истински геополитически играч и гарант на сигурността, който да укрепи международния ред. Те призовават за по-добро и по-бързо производство на отбранителни продукти в Европа. Лидерите на Франция и Германия заявиха, че на Украина трябва да бъде разрешено да нанаси удари по военни обекти в Русия, от които се изстрелват ракети по украинска територия. Как да обясним на украинците, че ще трябва да защитават тези градове и по принцип всичко, което се намира около Харков, като им кажем, че не им е позволено да взимат на прицел мястото, откъдето се изстрелват ракетите? Казваме им, ние ви снабдяваме с оръжие, но вие не можете да се защитавате. Смятаме, че трябва да им позволим да неутрализират военните обекти, от които се изстрелват ракетите. Позицията на Вашингтон обаче в разрез с сигналите от Париж и Берлин, Съединените щати не насърчават използването от Украина на американски оръжия за нанасене на удари в Русия. Това изявление от Белия дом дойде часове, след като Владимир Путин предупреди Запада, че използване на западни оръжия за нанасене на удари дълбоко в Русия може да доведе до глобален конфликт.
Историческият съдебен процес срещу Доналд Тръмп за пари срещу мълчание се приближава към своя край. Обвинението и защитата изнесоха заключителните си аргументи пред съда. Очаква се 12-членния съдебен състав да започне обсъждането на присъдата в сряда. Съдебните заседатели трябва да решат дали Доналд Тръмп е виновен за фалшифициране на бизнес документи по случая с плащането на пари за мълчанието на порно актрисата Сторми Даниелс преди изборите през 2016 година. Междувременно пред сградата на съда в Нью-Йорк, където се води процесът, се проведе предизборно събитие на кампанията на Джо Байден. Актьорът Робърт Де Ниро нарече Тръмп клоун. Обичам този град. Не искам да го унищожавам. Доналд Тръмп иска да унищожи не само града, но и страната. А в крайна сметка може да унищожи и света. Ние, нью-йоркчани, го търпяхме, когато той беше просто поредния мръсен измамник на недвижими имоти, маскиран като голяма фигура, дребен плейбой, който си проправи път в таблоидите, преструвайки се на говорител, говорител на самия себе си. Връщаме се у нас към проблем на незрящо семейство, свързан с общинско жилище. В продължение на година то получава отказ да бъде настанено в общинско жилище в столичната община. Мъжът и жената са 100% незрящи, отговарят на всички условия за настаняване в имот на общината, но въпреки това получават отговор от районните администрации, че нямат жилище за тях. След като за проблема им разказахме тази сутрин в Здравей България, от столичната община заявиха, че би могло да се намери само едно жилище, което временно да им се предостави, тъй като всички останали били, цитирам, неподходящи за семейството. Няма подходящо жилище. Какво ще рече подходящо жилище? Дайте да обясним сега тази дума. Подходящо, неподходящо, да стане ясно и, да, и за тях. Вие имате ли... ремонтирано с панорамна гледка или някакви такива. Не знам да го обяснат какво точно имат предвид. Да, не искате джакузи в това. Не, имаме джакузи, сауна, парна баня. Не желаем такива неща. Холова гарнитура, такива работи. Знаем, че нали, всеки казва окаяно състояние, много зле. Ми, то е ясно ти какво да е. Няма да е добро. Щом си стигнал до това положение, няма да, да се събуеш и да влезеш. Така, вие зададохте ли им този въпрос? Подходящо какво означава? Ние нямаме претенции. Няма на кого. Връщат лените останки на цар Фердинанд в България. Траурната церемония по полагането им в двореца Врана ще се състои този следобед. За събитието в аванс ще ни каже сега Благой Цицелков. Здравей! Здравей, Неви! 76 години след кончината на цар Фердинанд и 106 години след неговата абдикация от България, това е неговото своеобразно завръщане в двореца, който построява Врана и пред който се намира в момента. Тук очакваме гвардейци, ще чуем шуми марица, ще има почетна траурна церемония, разбира се, и църковен ритуал в католически стил. До сега тлените останки се съхраняваха в Германия, в град Коборг, църквата Свети Августин, но никога пред тях не е извършвано погребение, защото такава е последната воля на цар Фердинанд да бъде погребан именно тук в България. Разбира се, тук ще бъде цялото царско семейство, Симеон Сакско-Бургоцки, княгиня Климентина. Очакват се официални гости, сред които Росен Плевнелиев, кметът на София Васил Терзиев и разбира се, общественици от България и Европа. Благой Цицелков, благодарим ти, ще проследим. Такива са новините до този час. Останете с Нова. Желая ви приятен ден! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.